Здравейте и добре дошли в моя канал. Аз съм Хитотач. Днес ще ви разкажа всичко, което трябва да знаете за Нен, мистериозната и мощна техника, която използват героите в Hunter x Hunter. Ако сте фенове на анимето или просто сте любопитни да научите повече за нея, останете с мен до края на видеото. Не забравяйте да се абонирате за канала и да харесате видеото. Hunter x Hunter е едно от най-увлекателните анимета, които съм гледал. Една от причините за това е Нен. Пауър системата, която прави боевете и приключенията на героите толкова интересни и разнообразни. Но какво е Нен и как работи, нека започнем от начало. Нен е техника, която позволява на човека да манипулира своята жизнена енергия, наречена аура. Всеки жив организъм има аура, която изтича от тялото му през специални точки, наречени аурни възли. Обикновените хора не са наясно със съществуването на аурата и не могат да я контролират, но онези, които са се обучили в Нен, могат да отварят и затварят своите аурни възли по воля и да използват аурата си за различни цели, като да се защитават, да атакуват, да създават предмети или да влияят на другите. За да станеш Нен потребител, трябва да научиш 4 основни принципа на Нен – Тен, Зецу, Рен и Хацу. Тези принципи са основата на всички Нен техники и способности. Нека да видим какво представляват те. Тен е принципът, който ти позволява да запазиш аурата си около тялото си, като спреш изтичането. Това ти дава защита от външни атаки и ти помага да запазиш своята енергия. Тен е най-основната техника на Нен и трябва да я поддържаш постоянно, ако искаш да си Нен потребител. Ако не можеш да използваш Тен си като риба на сухо пред другите Нен потребители. Зецу е принципът, който ти позволява да спреш изцяло тока на аурата си, като затвориш всичките си аурни възли. Това ти дава възможност да скриеш присъствието си от другите и да избегнеш нежелани сблъсъци. Също така, ти помага да се възстановиш от рани и да се концентрираш по-добре, но Зецу има и рискове. Ако използваш Зецу, ти оставаш без защита от аурата си и ставаш уязвима за атаки. Затова трябва да използваш Зецу само когато е необходимо и да си много внимателен. Рен е принципът, който ти позволява да увеличиш количеството и интензивността на аурата си, като отвориш широко аурните си възли. Това ти дава повече сила, издържливост и агресивност. Рен е техниката, която ти позволява да атакуваш с аурата си и да пробиваш защита на другите. Но Рен също така изисква много енергия и концентрация. Ако използваш Рен прекалено дълго или без контрол, можеш да се изтощиш или да загубиш разума си. Затова трябва да използваш Рен с мярка и да си наясни със своите граници. Хацу е принципът, който ти позволява да изразиш своята индивидуалност и креативност с аурата си. Хацу е личното изявление като Нен потребител, твоята уникална способност, която се формира от твоята личност, талант и опит. Тя ти прави по-различен от другите Нен потребители и ти дава предимство в битките, но Хацу не е лесно да се развие и използва. Трябва да откриеш своята аурна категория, да тренираш силен и да създадеш своята специфична техника, която да отговаря на твоите цели и стил. А сега нека да видим аурните категории. Аурните категории са 6 типа аура, които се различават по начина, по който се изразяват и взаимодействат. Те са подсилване, преобразуване, манипулиране, материализация, специализация и излъчване. Всяка категория има свои силни и слаби страни и е по-близка или по-далечна от другите категории. За да разбереш коя е твоята аурна категория, трябва да направиш един тест, който се нарича водната чаша. Този тест се състои от това да държиш една чаша с вода в ръката си и да използваш Рен. В зависимост от това какво се случва с водата, можеш да определиш коя е твоята аурна категория. Ето как се определят аурните категории според водната чаша. Ако водата се изпари, ти си подсилвач. Подсилвачите са способни да подсилват своите физически атрибути, като сила, скорост, издръжливост и здраве. Те са най-балансирани и прости в използването на Нен, но също така са най-ограничени в творческите си възможности. Пример за подсилвач е Глон, който може да подсили своята сила и да нанесе смазващи удари с мемурка си. Ако водата се промени на друга субстанция, ти си преобразвач. Преобразовачите са способни да променят свойствата на аурата си като форма, цвят, температура или текстура. Те са най-подходящи за близък бой и могат да се адаптират на различни ситуации. Пример за преобразовач е Килуа, който може да превръща аурата си в електричество и да използва за атака или за ускоряване. Ако водата се раздели на две части, ти си манипулатор. Манипулаторите са способни да контролират други обекти или живи същества с аурата си. Те са най-подходящи за далечен бой и могат да се възползват от околната си среда или от своите съюзници. Пример за манипулатор е Шаонар, който може да контролира други хора с помощта на мобилния си телефон и игли. Ако водата се превърне в нещо солидно, ти си материализатор. Материализаторите са способни да създават физически обекти от аурата си. Те са най-подходящи за създаване на оръжие, защита или други полезни предмети. Пример за материализатор е Курапика, който може да създава верижки от аурата си, които имат различни ефекти. Ако водата не се промени, но излезе нещо от чашата, ти си излъчвач. Излъчвачите са способни да отделят аурата си от тялото си и да изпращат на разстояние. Те са най-подходящи за далечен бой и могат да изненадат противника си с различни форми и траектории на аурата си. Пример за излъчвач е Леория, който може да изпраща аурни удари през пространството и времето. Ако водата не се промени, но се появи нещо в чашата, ти си специалист.
Специалистите са способни да правят неща, които не попадат в нито една от другите категории. Те са най-редки и непредсказуеми в използването на NEN, но също така са най-мощни и опасни. Пример за специалист е Чроу, който може да краде и да използва способностите на други NEN потребители с помощта на книгата си. Аурните категории са разположени в хексагон, който казва колко близки или далечни са те една от друга. Всеки един потребител има сходство към една категория, която е най-естествена за него, но може да се учи и да използва техники от други категории, ако тренира достатъчно. Обаче колко по-далече твоята категория, толкова по-трудно е да използваш и по-малко ефективна е. Правилото е, че можеш да използваш техники от съседните си категории с 80% ефективност. От категориите на 2 места от твоята с 60% ефективност, категориите на 3 места от твоята с 40% ефективност и от категорията, която е срещу положение на твоята с 0% ефективност. Това означава, че ако си подсилвач, може да използваш техники от преобразуване и излъчване с 80% ефективност, от манипулиране и материализация с 60% ефективност, от специализация с 40% ефективност и от преобразуване с 0% ефективност. Това се нарича аурна съвместимост и е важен фактор за развитието на твоята хацоспособност. Но има и изключение от това правило. Някои NEN потребители могат да променят своята аурна категория или да използват техники от други категории с по-висока ефективност, ако изпълнят определени условия или ограничения. Това се нарича аурна промяна или аурна адаптация и е рискован, но мощен начин за усъвършенстване на твоята хацоспособност. Пример за аурна промяна е Курапика, който е материализатор по рождение, но може да става и специалист, когато очите му стават червени. Това му позволява да използва специална техника, която му дава пълен контрол над целта си, не само ако целта е член на фантомската група. Това е много силен ефект, но има и много строго ограничение, което го прави нужда да илюстрира за Курапика. Пример за аурна адаптация е Нетеро, който е излъчвач по рождение, но може да използва техники от материализация и манипулиране с висока ефективност. Това му позволява да създава огромна статуя от аура, която може да контролира с помощта на своите движения. Това е много мощна техника, но изисква много тренировка и концентрация, което я прави трудна за изпълнение. Както виждате, NEN е много сложна и разнообразна система, която дава безкрайни възможности за създаване на уникални и интересни способности. Но не забравяйте, че NEN не е само за бой, тя е начин на живот, който изисква дисциплина, уважение и хармония. Колкото повече използвате NEN, толкова повече се разкрива вашата личност и воля. Затова трябва да използвате NEN с мъдрост и отговорност и да не злоупотребявате с него. NEN е дар, който трябва да се цени и да се споделя с други. Това е всичко, което имах да ви кажа за NEN. Надявам се, че ви е било интересно и полезно. Ако имате въпроси, не се колебайте да ги напишете в коментарите. Ако искате да научите повече за Hunter x Hunter или други анимета, харесайте видеото и се абонирайте за канала ми и следете за новите ми видеа. Благодаря, че останахте до края. Чао!